Картофите и пащернака се белят и настъргват. Изтискват се много добре, а водата от картофите се запазва. В нея има нишесте, което ще се утаи на дъното. Лука се настъргва, а мащерката се наситнява. В купа се смесват картофите, пащернака, лука и мащерката. Овкусява се с сол и се разбъргва. Добавя се утаеното на дъното на купата картофено нишесте, без водата, и отново се разбърква. Оформят се риощи и се пържат на слаб огън в зехтин от всяка страна до готовност. Чушките, каперсите и магданоза се наситняват и се смесват с тритие на паста чесън. Овкусяват се с сол. Риощите се сервират с чушковата смес.